И здравейте, скайци, аз съм скайцата и това е поредното видео на Айзак. Така, за пореден път се пробвам да играя с Tainted Samson и да бия този път Биста. Защото, както казах в миналото видео, убих Корус Мадъра. Ла, намерих си боса. И тази стая е хубава, ама в момента не ми е за героя. Така, този бос би трябвало да умре доста бързо, особено с Berserk стейджа. Повече демидж никога не го отказвам. 4 демидж си е доста добре. Намерих си айтъм рума и имам свободно сърце, така че си влезам тук. Има basically нищо. Сега само да се видя какъв айтъм имам. И имам Хаши, който този айтъм все още съм в старата версия, в новата версия много по-хубав. Защото в новата версия този айтъм стреля. Добре, събрах доста стотинки и трябва да видя какво има в шопа. Като тези айтъми, този е сравнително по-хубав. Този айтъм просто ще направи така, че ще имам избор на 2 боса айтъма след като убия бос. Което е доста хубаво. Дали ми сърца, то от Tinted Rock. Така, в този етаж имам Curse of the Blind. И нямам ключове, така че ще бъде доста по-добре в момента, ако си скипна айтъм рума май. Защото мога да намеря планетариум. Ако си скипна айтъм рума, освен ако не получа ключове. Както получих сега. Спри за малко! Ти! Абонираш се за канала? Не. Защо? Ако се вършиш да ми гледаш видеята и не си абониран, можеш да го направиш, като ти не губиш нищо. Така че защо не? А сега да оставам обратно на видеото. Намерих си шопа. И забрах, че съм blind. Си изревя donation машината, че мога да взема само един айтъм, който е мап. Ако събера стотинка, ще бъде хубаво. Той този мап като цяло може да му покаже къде ще ми е бос рума. Къде сега ще влезем да си убия боса. И не съм ходил много Angel дилове. Мисля, че в момента е перфектният шанс, защото съм с кърс, да не мога да си виждам айтъмите, така че не знам точно какъв айтъм ще ми даде. Ще взема този дясно в момента. Така че ще отивам Angel този рън. Така, в айтъм рума имам този айтъм, който е хубав и без това нямам актив айтъм. Ще видя какво имам в тази стая. Тук би трябвало да му бъде тайната стая. Също в една стая имаше мини бос, който умряват много бързо с актив айтъма. Нямам стотинки, за да си взема другия айтъм в шопа. Така че просто ще слизам надолу. Също този рън искам да бъде леко бърз. Просто е така, да не го записвам много време. И кой знае, може да ми даде нещо хубаво в бос ръш. Добре, намерих си айтъм рума и има D1, което мога да го използвам да си взема един ключ повече. Със сигурност не е по-добър от айтъма, който в момента имам. Има 3 честа и ми даде Holy Mantle. Добре. В момента се надявам да не ми даде Angel Dealer, защото да ми даде малко по-голям шанс. И също ми даде много хубав айтъм, който е Holy Mantle. Този айтъм прави така, че във всяка една стая имам един свободен хит, в който няма да ми вземат сърца. Също тия ключове ми дадат по-голям шанс за Angel Deal. Така, тия честове няма нищо толкова интересно. И получих безплатни бомби от това. И сигурно Secret Room ми ще бъде тук. Аз не трябва да го взривявам. Нещо. Дали ми Secret Room item, който този айтъм ще го взема на края на нивото и ще го използвам. Се опитам да направя един глич с него. Така, сега заради
Holy Mental имам безплатни кърс румове. Защото буквално ми го взима само него. Кой имам в шопа? Имам Reroll, който няма да го използвам в момента. Кипъри и бегари са две различни неща, ми дават два различни бъфа на DL Chance, ли? Това не го знаех. Хубаво е да се знае за хора, които ми гледат клиповете и имат играта. Ако не го знаеха, вече го знаят. Бегари и кипъри дават два различни DL шанса. Имам ли? Те не мога да си взема единия чест в голямата стая. И сигурно когато се връщам към Secret Room, ще отида да го взема. Също този бос трябва да бъде доста бърз, просто заради айтема и Berserk стейджа. Ще взема това, защото е по-хубаво. Намали ми спида, но... Да ми намали спида не е проблем. Дали ми е спид. Това е хубаво. Така, искам също да вкарам една бомба там. Защото да, може да ми даде стотинки. Не знам дали ще мога да направя гличи с този айтъм. Да, защото нямах засилка. Има глич, в който този айтъм, който се казва Forget Me Now, който прави така, че просто ми рестартва етажа. Има гличи, ако се затичам и взема Active Item в същия момент, докато цъкам Forget Me Now, мога да си взема Active Item, нали, когато си ресет на нивото. Ако имам в Item Room, имам Soy Milk. Това ще го взема. Намаля ми демиджа супер много, но сега много сълзи. И ако в момента намеря един Angel Item, или дори Devil Item, защото съм в момента 50 на 50. Дори да намеря Angel Item, има доста добри, които си пасват точно с Soy Milk. Имам Dice Room. Преди Soy Milk много го мразих, но също това комбо с Tainted Samson на Soy Milk работи много добре. Преди много го мразих, когато бях по-нов към играта, защото ми беше много трудно да убивам енимита. Пак ми дали безкрайни бомби. Беше много трудно да убивам енимита с Soy Milk, но сега съм му свикнал. И не е толкова трудно. Бих казал, че е един от по-хубавите айтеми в играта. Още един спидъп. Тук като ми намали спида и сега ми дава спидъп. Също ми даде късмет, което е хубаво. Лачки. Интересно, даде ми този айтем. Ретровичан. Това хапче ще бъде много зле за вас. Този айтем ще го купя. Няма го използвам този етаж, ама ще го купя. Тя става златна? То как работи, ако е златна? Тоест... ето как работи. Взимам и златните бомби, но ми дава да използвам този айтем втори път. И също ми се оправи вижена. Добре, това е инстакил на бос. И ми даде Angel. Даде ми Genesis. Добре, даде ми буквално айтъм, който съм много съгласен да го използвам не сега. Ще го използвам по-нататък, към края, може би. Този айтъм, който имам в момента, Active Item, прави така, че мога да си рерол на целия билд, като ме вкарва в една стая и аз си избирам как да се рерол на билда. То аз като цяло със сигурност ще го рерол на билда, освен ако не ми даде нещо прекалено здраво. Също ми даде ми гъпи, така че имам едно от 3 гъпи, се надявам да стана гъпи в този етаж. То аз как да бързам, като гледам днеска играта ще ме кара да ригвам. И то доста. Също трябваше да си използвам сън картата. Ако имам в аркейда, нямам почти нищо. Освен, че мога да си дам малко сърцата. Така, какъв ми е боса? Боса ми е много досаден и има супер много хелт.
За боса супер много хелт, не умря толкова бавно. Сега само да си видя Secret Room и в Secret Room имам още една Blood машина. Сега това е Excel етаж, така че просто ще си... Тоест двоен етаж и просто ще си пусна съм картата. Също безплатен Secret Room. Се ударих сам. Безплатен Secret Room, се надявам... Надявах се да има нещо по-интересно. Те шопа ми е буквално на другия край на мапа. Така, с Berserk стейджа се стигнах до боса. Не до боса, до шопа. Има мини-бос, който умря доста бързо. Сега в шопа имам буквално нищо. Исках да донейтна, ама забравих, че си гръмнах донейт машината. Range down. То range down не знам дали ще направи толкова. Направи всъщност. Те в единия айтъм рум имам хубав айтъм. Мога да нося две карти или две неща. Тук имам соло вайза, което се надявам да ми даде... аз не мога да го използвам на Angel Deal. Това е хубаво за Attack Speed още. Между другото, това е хубаво за Attack Speed. Бих си такова Attack Speed-а. Да си направя Attack Speed-а 30. За да имам буквално безкрайни сълзи. Така имам буквално безкрайни сълзи в момента. Стрелям прекалено бързо. Също проблема на този етаж, че трябва да си намеря това, черепа. За да мога да се телепортирам в началото. Така, мога да убия май първия бос. И също, когато съм в Berserk стейджа, имам супер бързи удари. Чак ми чупи ушите. Така, ще взема това, защото това е... Буквално имам такива сълзи. Имам двоен демидж. Също не е двоен демидж, ама плюс едно демидж. Така, сега трябва да експорна другата част от нивото, за да си намеря черепа, с който мога да се телепортирам. Добре, дади ми гъпи айтъм и нямам летене. Дади ми гъпи айтъм, за който ми трябва летене и нямам летене. Стига ли игра? Дай ми една карта за летене. Ето го черепа. То ми останаха малко стаи, аз мога да ги експорвам за Curse Room или нещо такова. Трябва да се взема черепа. Забравих, че мога да нося две карти заради айтема. Това прави нещата с Angel Deal, много полезен. Много хубаво. Тази стая за пръв път я виждам. Буквално ако ми трябваха ключове, тази стая е уникална. Ако ми трябваха ключове. Има и Tinted Rock, който не мога да го взема. Той етаж ми има супер много неща, за които ми трябват летене, но аз нямам. Много ми е тъпо сега. Така. Файт с майката. Така, то няма значение какво ще взема. Ще отида на тук. Този айтъм не прави нищо. Трябваше да го реролна. Трябваше да го реролна с това. С руната дете имам. Трябваше да го реролна с руната. Съвсем забравих. Ще отидем на тук. В Мазолея или Гена. И се надявам. То аз тук имам Item Room и D-Shop. Се надявам за нещо хубаво тук. Този би го пейаутнал. Но сега ще ми вземе това и това. Така че те горе-долу хубаво. Тук имам като цяло да си взема летене с Библията. И също това е Bookworm. Аз имам ключове, ама да си го взема така. Имам
Черно сърце, тази книга и ми даде черна руна, която след като си заредя малко черни сърца от книгата, ще използвам това, черната руна за статове. Също тук ще взема... Тя ще отва... От лявото ми око бият повече демидж. Защо не? Сълзи от лявото ми око бият повече демидж. То аз вече бият едно демидж, стрелям с 40 атак спид почти. Така, намерих си шопа, имам Greed Fight. Добре, имам буквално 100 стотинки и не знам какво да ги използвам, защото Greed направи толкова много удари. Поне ми даде късмет. Нямам си идея къде ми е тайната стая. Така, повече чарджове не мога да имам. Така че ще отида, ще си взема Genesis и ще блакру на всичките книги деца там, защото може да ми даде доста статове. Се надявам главно на демидж. Така сега, блакру ми даде от всичко по-малко. Буквално от всичко по-малко, без късмет. Но имам 40 атак спид, което е супер много. Добре, тайната ми става ще бъде някаква много рандом. Си нямам никаква идея на къде може да бъде. Така, сега мога да скипна едно ниво и да не се занимавам, за да се връщам. И сигурно ще скипна или последното, или предпоследното ниво, защото те тия нива са кратки в момента. Това всъщност не знам дали да си реролвам ръна. Той ръна ми е доста хубав. Иска да взема и тази карта, но мисля, че магиосникът, да Magician картата ще бъде много по-полезна на Beast Fight-а. Имам още едно ниво до Basement 1. И след това това Soul of Isaac трябва да го използвам на айтема, който е в Home. И се надявам да ми даде нещо хубаво. Защото може да ми даде... Мисля, че буквално всичко... Експериментал пил. Не, нямам 40. Нямам 40 атак спид. Не, за мима. С 40 атак спид. То главно не променя нищо. И да имам 40 и да нямам 40, то е едно и също. Ма главно заради мима. Просто 40 атак спид. Малко измислих перфектното име за този клип. Се казва, получих безкрайни сълзи в Айзак. Това е буквално перфектното име за този рън. Аз имам и страшно много демидж. Сега ще видя на Beast Fight-а, но убивам енемита буквално, не буквално ми, то на мен ми се струва като one-shot също. Хейло, имам летене вече и повече статове. Върнах се 40-те атак спид. Това е, ръна е довършен. Така, сега съм в Home и ако спа, какво ще ми даде? Аз даже не мога да спа. Това е атак спид. Аз мога ли да си дигна повече атак спида? Явно мога. Макса ми май 50 или 60, не помня колко беше макса. Така, от тук ми дава това, което аз имам много рейндж. Така, имам хапчета. Ще взема хапчета, за да видя какво хапче ще ми даде speed up. Това не мога да направя. Ще бия боса. Исках да си пусна Genesis след като приключа с бос файта, но не мога да го направя. Защото ако го направя, ще трябва да рестартна целия бос файт. Ударяма прекалено много, но тук ме хилва, така че ми е много проблем. Сега всичките ми сълзи са
хомват, т.е. имам auto-aim буквално, така че не ми пречи в момента с нищо, само да доджвам, не трябва да се прицелвам. Малко не мога да си измисля изречението, докато съм учил да доджвам. Накрая беше много опасно, главно заради Berserk стейджа, защото ме буташе много назади. Но, както и да е, това ще бъде от видеото. Ако ви е харесал, може да щупите лайк бутона и да се абонирате. Аз бях с Кайцата и чао-чао!